Защо продължава сагата с недовършения булевард България в Русе? Оказва се, че за неразбориите около официално откритие преди повече от 3 години път, отговорност носи Агенция Пътна инфраструктура. Общината обаче поддържа булеварда и прилежащите му съоръжения със собствени средства, въпреки че обектът не е прият. Ако ви е направил впечатление, там сме изчистили пясъка, там сме го привели в доста по-огледен вид. В момента предстои да изчистим и тротуарите, за да може тази улица, която така или иначе се ползва от общината, да се ползва. Тромави са процедурите и за сега нямаме разбиране от АПИ, за да си приключат ангажиментите към този все още водещ се строителен обект Техен. Няма отношение и областно пътно управление и цяло проблема е в АПИ, където се бавят абсолютно всички процедури и ангажименти, ако щете и към Русе по отношение на приключването на сагата с този булевард. Още преди година стана ясно, че ще бъде избран нов изпълнител, който да довърши ремонта. До сега това така и не се е случило. От общината отказват повече да чакат, тъй като има нужда от неотложни ремонти. А ние не можем да ги търпим и да държим и подлезите, и проблема с безопасността на движението в такова състояние и да прехвърляме топката на друг. Затова търсим законосъобразния вариант и го намираме и поддържаме този път и смятам, че го поддържаме добре. В момента сме им пуснали писмо да оправят мантинелите, което е тяхно задължение. Ако не ги оправят, тия 20 000 лева ще ги дадем ние и после по съответния ред ще си ги търсим. Но не може да вижте какво е на газ станцията при пътния възел за Николово разклона, на бензиностанцията. Спомнете си зимата тира, който аварира и намачка мантинелите. Значи не може да си позволим повече от една година тия безобразия по тая магистрала, която е лице и на града да стоят в този вид.